дай само справка, ти искам една справка да им почита. Това понеже доста пъти ме упрекнаха, че съм обидил някого. Аз не съм искал да ги обидя. Но само да кажа, към днешна дата, в мен на България, има три богати, като на богати марки автомобили, като на Роналдо. Три. Бентлита, 241. Ферарита, 123. Майбах, 54. Макларан, 22. Ламборджини, 87. Мазерати, 311. Ролс Ройсове. Аз не знам, но сме със сигурност първи в Европа. 84 Ролс Ройси. Хамари, 280. Ягуари, близо 4000. Поршета, близо 5000. Е, като казах, че в някой бизнес да запазят работниците, мога намалят от 80 Ролс Ройса да стават 40, примерно. Да запазят работниците. С кое съм ги обидил?